Но аз получих в България много и смятам, че ако имам възможност, просто по сила ми, имам мирак, имам желание да отдавам на българите. По време на легендарното първо турне на ансамбъл за народни песни и танци, сега, който се казва Филип Кутев, легендарното им турне от 60 записах тук. Не знам коя година е. Но няма значение. Легендарното им турне в Америка, първия бум на българската култура тук в Америка, нашия човек пристига в ансамбъла и заявява: аз се казвам Александър и много искам да свиря на кавал. Изкарал някакъв кавал, свирил, откъде го е намерил, така аз не си спомням, той ми е разказвал. Харесал го е един човек от делегацията. Аз лично имам някакви подозрения, че евентуално най-вероятно е бил от онея, дето ги наричахме куфари, които ходиха с ансамблите и с групите по чужбина. Те, дето бяха под пагон, но няма значение. Човек му каза: ама разкошно, разбира се, заповядай в България, ще осигурим стипендия, ще учим. Малко преди това е бил починал баща му на Сашо и той се грабва и идва в България. My mother is from Irkutsk, and my grandmother was Russian, my grandfather was Armenian, my great-grandfather was Georgian, my great-grandmother was Russian. Her name was Yekaterina, and she founded a women's monastery in Georgia in the 19th century. My great-grandfather was a gem dealer, kupets, and he got an award from the Metropolitan of Moscow in the 19th century in gratitude for his help to the church. Troubles, the revolution at 1917, 18, and 20 took a long time to get to Siberia. So between the Russian Revolution, World War I, the Stalin-Lenin terror, World War II, I lost almost my entire family. The only survivor
was Dядя Vova, Vladimir, my uncle Vladimir, who was able to escape from communist China and go to Australia, where he was the starosta of a church in Brisbane. I've got some German in there too, as well. Our family in Russia was called Yeremeyev. That was the family name. My grandmother, Vera, took some of the very first photographs of Siberia. And they were very interesting documents. I still have the glass negatives. It's extraordinary that in fleeing the revolution, they brought with them music, in other words, notes, icons, a Pascha form, and a balalaika of all things. My parents were very supportive and allowed me to study music. My first instrument was the Russian instrument called the balalaika, and I was such a terrible student. My teacher, Sergei Vasilyevich, told my parents that I would never be a musician, and my hands were crippled and to withdraw me. And my parents just said, this is what your teacher says, make up your own decision if you want to keep with it or not. So I have a stubborn streak, and I worked so hard on this instrument that within a year I was playing better than he was. My mother, Nina Aramovna, was a composer, a concert pianist, and in her early days, ballerina. So she had has several published works. My father, Ilya Alexandrovich, was a university professor, and he taught art, sculpture, живопись. As a child, I grew up in the Russian Orthodox Church, singing with my father on the клирос in the church choir. Во Иерусалим от горы, нарицаемая Елеон, я же есть близ Иерусалима, субботы имущия путь. See, this shows that there's going to be a change. Ако преди няколко години някой беше ми казал, че ще намеря най-хубавия кавал, който съм притежавал и съм свирил, че ще го намеря извън България, и то правен, изработен извън България, сигурно ще да му се изсмее, защото знаеш, кавала е традиционен български инструмент, съответно най-хубавите кавали би трябвало да са българските. Аз не казвам, че не са, но най-хубавия, който аз съм имал, го намерих некъде да ми чак в Сиатъл. Има тук наблизо един парк. Покойна ми жена се нарече този парк Кавал парк, защото когато правих нови инструмент, винаги дойдох тук да свиря, да проверя инструмент. Въобще аз живеех няколко години вече тук и разбрах, че има един човек, който прави кавали, а той се оказа общо взето най-интересният чешит сиатълски, който се занимава с народна музика, българска и с изработка на кавали. Основното му препитание, разбира се, той прави флейти, но на Сашо Еплер това му е нещо, което го е накарало да започне да прави флейти, че голямата му любов към кавала искала да прави кавали, ама как да изкарва пари. Нали, има такова концепция, че хора избират куча, който изглежда като тях. Но значи моите клиенти викат, че ти не си избрал куче, който изглежда като тебе, ти си избрал куче, който изглежда като флейта.
Хората се приобщават към някакви културни общности тук, защото те сами го разбират, че нямат някаква дълбока история, някаква дълбока културна история. Става въпрос да са наследници нали, както в България. Ако ние в България, и въобще не само в България, но и в Европа, ако хората там са един вид консервативни, за да могат да си запазят традициите, то в Америка, американците, те са консуматори на тези традиции и това ги прави толкова готини, защото на тях не им пука, че днеска могат да отидат на урок по бели денс, както казват кючека, а пък утре да ходят на народни танци. Докато в България е леко кощунствено да ходиш на народни танци и след това на уроци по кючека. In the 60s, I became acquainted with Balkan music, Bulgarian especially, and I fell in love with Bulgarian folklore immediately, and especially with the kaval. One thing I appreciate about Slavs, Bulgarians in particular, is that people who go to Bulgaria, I give them this advice. This is one of the few countries in the world that your best choice is to go there and be totally yourself. You can go to Bulgaria and not worry about any of the things you worry about in America. Go to Bulgaria and be yourself, because Bulgarians, if they sense that you're lying to them or that you're putting on you're trying to mislead them, they don't have any use for you. So in Russia and Bulgaria, to a greater or lesser degree, there's the principle of let the ideas bloody themselves, but never the people. Even enemies respected each other. Да, ама Сашо Еплер не е от тях. Не е от тези, които са прикрепени към някаква културна общност, за да се чувства пълноценен и да се чувства част от някаква културна, как да го кажа, емулсия. Hej Mari rado, bjala rado, če je bjala bez belilo, če je červena bez krvilo. Ode začuva kalovčar, hej Mari rado, bjala rado, ta utide u radini vdol na mahla. Та почука, та потропа, хей Мари раду, бяла радо, излез бяло раде, да та видя бяла ли си. Не излязла бяла рада. Аз съм Жеко Ангелов и съм от град Харманли. Родом съм от едно село до Харманли, Черна могила. Моите певчески наклонности и музикалната ми дарба идва от рода на моята майка. И аз първите песни, които съм изпял, са именно от нея. Заглавене, заженене. Това беше песничката, която той така ме отсвирваше и я харесваше много. Сашо Еплер, като дойде от Америка, ние всички, този човек какъв е, той е американец, дошъл да учи кавал. Запознахме се с него, той наистина беше много хубаво момче, симпатяга, едни буйни коси имаше и него го интересуваше само кавала. И той от други предмети не учеше и не влизаше в часове. One of these ironies is I was the first kaval player to be admitted into the Bulgarian State Conservatory. Several years after me, there came others. I got so much out of Bulgaria. Can you imagine? I've made my living in the West with things I learned in Bulgaria. Who would have thought that possible? But that's how... I got a wonderful education at the Academia. I remember the patience of Professor Nikolai Stoykov and his wife. His wife taught me piano. I was a terrible student. In fact, I don't think I've ever met a worse student than me. The only thing I was interested in was kaval. Everything else, forget it.
But you know something, even with a dunderhead like me, you know, I learned solfeggio, I learned counterpoint, I learned harmonia, you know. I was able to build on that in the West. And I used to sit through those komsomol собрания, Господи Боже мой. Bulgarians who grew up under that, the students were able to sleep with their eyes open. And if somebody would ask them, they would come awake and be able to talk. I would just fall asleep. I couldn't wake up. People had to shake me awake when I started to snore. And even worse, the предмети, you know, like научен коммунизм, гражданская отбрана, история БКП. You know, Bulgarians are used to learning all this nonsense. But for me, that was the hardest thing about coming from America. I'd never heard any of this before, and I had to memorize it all. It was just terrible. To this day, I'm instead of saying the West, you want to say things like, oh, the bourgeois Western democracies. It really gets beat into you. Isn't that interesting? Here I am, 61, and a foreigner from the West, and yet I frequently, when I think of the West, I think the way I kept hearing it for years in Bulgarian, the Western bourgeois democracies. So it's a little comical. От 72-а есента бяха приемните изпити за първия випуск за тази специалност народни инструменти и народно пеене. И така, приеха ни и някъде малко по-късно, не си спомням точно кога, може би месец след това, се появи Сашо. Имахме Марк Ленинска философия, имахме история на БКП, такъв предмет се учиш. За него беше чужда тая материя. Той искаше да свири човек. И свиреше прекрасно. Добре, ама как стана така, че да почнеш да свириш на кавал? Беше един вместен българин, северняк, Захаров. Той свирише някакъв огромен чубански кавал и просто много ми е интересно. Местен българин къде? Тук. Местен имаш в Сиатъл. Да. Първи път виждам кавал, просто като чифте пушка. Много голям. Мисля, че си бемол или ла. И той беше мъничък, не беше голям човек, просто държи огромен кавал и свири. Първи път, когато чух плочи на Никола Ганчев и Стоян Величков. Тук. И такова мощна, стилна тракийска школа просто ми убива. За мен беше откровение. Как стана така? Кой те е първи учил? Тук този българин в Сиатъл ли? Той ти направи кавал? Как стана? Не. Беше вместен ансамбъл, но поклонники, които обичат балканско и особено българско, те получиха от България кавали, гайди, гадулки, тамбури и така нататък. Това коя година? Това беше 68. Alex was about 16
or maybe even younger. Let's see, he was born in 58? 56. 56. Okay, so he didn't come in 68. I think he joined in 69, so that would have made him 13. Alex's talents were immediately obvious, and he became an important part of the orchestra to Kollada. The fellow who was in charge of it had hired someone with a master's degree in Slavic music. And here's Alexander telling him what to do. And this guy got all huffy and said, well, I'm not taking direction from a 12-year-old. And so he left, and Kollada was the better for it. Also, he was the director of the Bitov ensemble. So he did some of the arranging and directing for the other musicians who were also in the group. And that was at age 13 or later? A little bit later, maybe 14? They used Alexander because he knew what he was talking about. He grew up with the music. His mother was a concert pianist, and his father would take him and some other kids down to Seattle, and they lived in West Seattle. So it was a bus ride away to go into downtown Seattle. And they brought the balalaikas, because his family is Russian. And they busked. И как стана да заминеш за България, да учиш там? Много интересно. Беше един голям такъв концерт и заместник министър на култура Милчо Брайнов беше на гости в Сиатъл. И той посещал концерт и просто ми вика да дойдеш в България, да издържаш изпит, ще ти дам стипендия. Обаче чух как свирят на тези плочи и правиш своята имитация. И бях шокиран, когато те ми приемаха в държавния ансамбъл при Филип Кутев в София. И, значит... как стигна до България? Просто дойдох американска вяра, In the conservatory, I was the only kaval player, and there was a lot of, I guess we'd call it maitap. They'd say, "Абе, баща ти овчар ли бе?" Or because our общежитие didn't have warm water, the Dumakinka would steal all the coal. I stopped shaving my beard because it's too unpleasant. Well, every 6 weeks or so, I'd get arrested by the militia. Милиционери винаги питаха, "Абе, момче, баща ти поп ли бе?" But they're always very friendly. They take me to прасарница, a place for cutting hair. And they'd shave me. And when they see me in the institute, they would always laugh. They'd say, you got arrested again. Ти си бил дете, на колко години си бил тогава? 13 или 14. 13. И не говори по-български. Само по-руски и английски. Ето, по това време не е си оправил, да. Чудесно. Ама, представи си ситуацията. Значи, 14 годишен, 13 годишен, решава, че отива в България. Един куфар, билета, пристига в София. И кой те посрещна в София? Никой не ми посреща, просто... те знаеха ли, че отиваш? Не, въобще нищо не знаеха. Това ми убива на сегашно време.
Но намерих такси и те живееха в номенклатурен квартал. Но къде по-рано червена буржуазия жила. Лозенец на улица Добър юнак. Добър юнак. Да. Няма да забравя. И отиде там и срещу добрия юнак. Да. И не имах правилен адрес. Значи на някакви кумши. И тези кумши, това пред Байтоша беше, нали? Да. Това е не подарък да някакъв чужденец, особено американец, да дойде в твоята къща и нищо не... Да, какво става тук? Да. Голям майтап. Той ти каза, ето ти му адрес, ела в България. Или ти Да, той сам е виновен. Ама той не е предполагал, че ще отидеш. Той какво си вика? Ще му дам тук адреса да отбием номера. Ако някой ден миниш. Да. Минем през София. Да, ако имаш път. Да, вземе една кисело мляко. И как се развиха след това нещата? Той пое вече ангажимента. Беден човек. Той просто беше настолко шокиран. И в това време кавал не беше моден инструмент. И те не могат да разбират как така човек от Америка има мерак да свири на кавал. В интерес на истината, аз даже като бях в Широка лъка ученик, още на сватбарската музика викаха чалга. Сега вече е народна музика, пък чалга е нещо друго. Те винаги имало такива. Комунизъм е свършило и чалга също ще отива, да. Професор Диамандиев направи един ансамбъл от оркестър и хор, като хора беше само от студенти, смесен хор, момчета и момичета. И Сашо беше основен кавалджия също в този оркестър и продължихме да свирим. Той, докато беше тук, той свиреше в този оркестър. Винаги след лекции търсехме стая тук някъде да свирим. Горе на тавана обикновено имаше и малки стаички, там влизахме. Когато обаче беше времето, в Стария град. На върха, там е така интересно, има скали и много хубава гледка към целия град. Там като седнем на камъните и свирим до късно вечерта. От радиото, каквото сме чули, ноти каквито имаше, мелодии, кой каквито му хрумнеха. Та бяхме си направили така едно ансамбъл четиримата и си имахме репертуар. В Чехия ходихме, в Бърно, в Прага, в Молдова сме ходили. И Сашо беше основен кавалджия. После се разделяхме на определено място долу на главната, всеки си поемаше към квартирата и така. В едно село пък беше толкова малък салона, вътре бяхме в салона, толкова малък, че публиката, нали, всичко заето и простоящо, и публиката зад гърба ми, не горе на сцената. И зад нас, може би 2-3 реда така, публика, народ, и ние все едно сме в центъра на Мегдана, на някакво хоро. Интересно, че ние свирим, отзад се въртят бутилки с ракийка. Те се пиват хората, придава се на оркестъра, що студено, салона ни отоплен. И така интересна ситуация, че в така уж официална изява, нали, в салона, а пък стана едно непринудено смесване на ансамбъла, оркестъра и съответно хора с публиката.
бутилки се подаваха между свирачите, между посетителите, пееха с нас песните, които така ги знаят, хората ги пеят. Сашо му беше много интересно. Не знам какъв е бил живота му преди това, но това е една българска атмосфера, която го зареждаше. Виждах как му сияят очите и му харесва. Харесва му и самата музика, и самата обстановка, и отношението на хората. There's a condescending Western view that Bulgaria is a Balkan backwater. It's one of the poorest countries in Europe. When communists ran it, it was considered a Stalinist backwater. I'm an unusual person in the sense that аз съм руснак, обаче съм българофил. Обичам България, обичам български язик. Много ми е зле, вече няма никаква практика. But I love Bulgarian language. I do remind my parishioners, how do you say in Bulgarian? In наречение. That while we Russians were running naked in the woods in the north, in Bulgaria there was a literary renaissance. So more and more Russians are appreciating Bulgaria and learning about this. Bulgarians need to learn and appreciate about this. Many Bulgarians I've met hated Bulgarian folklore, hated a lot of things about Bulgaria, but when they came to the West and saw how certain Americans were crazy about Bulgaria, only then did they begin to value it, and then they became, fanatici, then they really came to fall in love with it. Glory to God, I'm very happy to see that. I would like it, of course, even more if Bulgarians could come and appreciate their culture and country without having to have it validated by foreigners. Леле моя, ти Перин планино. Погледнато обективно, не съм оттам. Но че моя планината, моя. И тя е моя, и виното, и песните са мои. Хората пък да не говорим. А за Родопа, ако попитат ме, не знам коя по-моя от двете. Зурни в едното ми ухо, след тях двугласи, и те с мъжища, оямурлучени, от друг свят, Боже. Ами каба гайдите, 100, тъкмо, в ухото, другото. Казвам ви неоригинално, че луда ставам като ги чуя. И Шинка, милата, дет сама торнала през Рожен, през планинона, сама саминка да се продава. Оставяте ли си така лесно, бе? Пущини. I tried to be a good America, but it's just not a good fit for me. Culturally, it's just, it doesn't, I can't, I want to be patriotic and love America, but it was just alien to me. I just have never been in a country that hates poor people more than America and is so dysfunctional. It's such a rich country that won both the Cold War and World War II and spindled so much of it. And also the impossibility of having a discussion with any of my fellow Americans about anything. People call me a fascist, a communist, an arch-conservative, a liberal. Basically, everybody sort of hates me. So why do they hate you? What is it? Why? Well, no, it's just hate me. It's just reactionary. For instance, Russian and especially, actually a lot of Bulgarian immigrants, they grew up under Baitosho. They're completely over-invested in a lot of American myths. They came to America and lived much better, and they can't possibly be critical of anything, and they will. They just out and out call you a communist if you have anything critical to say. However, American liberals think that I'm a fascist or I'm a arch-conservative for their own reasons, for the same human frailty, to be honest. Е някак странно в момента, в който цялата руска пропагандна машина в България
те натиска от всякъде с внушението, че да си родолюбец, че да си патриот означава да обичаш Русия. Колкото е абсурдно да звучи, това е реалността в България, която е доста гротескна от гледна точка на българите, които живеем в чужбина, защото отстрани най-хубаво се вижда. Та точно в този момент, когато на всички им се набива в главата, за да сте патриоти, вие трябва да обичате Русия, един американец от руски произход ни учи как да бъдем българофили. И на въпроса защо си българофил, той отговаря ми, защото съм руснак. Нищо, че съм американец. Аз по душа съм руснак и всеки руснак е длъжен да е българофил. Представяш си? Той ни учи на родолюбие. На любов към България. Американецът от руски произход Александър Илич Еплер. Той даже се подписва Александър Илиев Еплер от любов към България. But in Bulgaria, I felt very comfortable, and I loved the village, and I appreciated the city, but I really felt good in the village. And in Bulgaria, as you well know, being in the village used to be a punishment. If you like the village, you were an idiot, or you were there, internal exile. This is how to punish Bulgarians. I knew a lot of intellectuals who, if they didn't smell benzene, if they didn't smell diesel fumes, in other words, they didn't smell the city, they got terribly depressed. They'd go crazy in the village. It was so quiet. But for me as a kaval player, what could be better? I learned to get a really huge tone on the kaval in Pazazhishko, Garabelo, Guliamo Belo. I'd go up in the hills where there's grassy hills, and I would just learn to fill up the пространство, the area, with a big sound. And that really helped my kaba and everything else. Едно много хубаво изказване чух в Сан-Франциско от едно от момичетата, които са част от Антика България, на групата на Таня Костова. Когато попитах Милена, тя казва: това, което се случи, е, че не само, че не съм си мислил, че някога ще облека костюми, че ще пее родовски песни, че ще бъде толкова вълшебно и прекрасно, ами че Таня всъщност ни отвори един друг свят, без да затваря настоящия. Тоест, това е едно отваряне на врата към един неподозиран свят и понеже е толкова различно и понеже идва отвътре, като вътрешен импулс и желание за научаване на повече неща за собствената култура, това де-факто по никакъв начин не затваря американския свят. На човека, живееш в Америка. За мен това е единение и този контакт между танцуващите и свирача е нещо, което много липсва днес. Хората... и песента. Хората много малко пеят. Малко танцуват под съпровода на жива музика. Обществото е такова. Колко хора пеят по време на празниците си. Това, че ние пеем и като ме питаш какво правя в петък и събота, ми пеем, преди да започнем да играем. Пеем. Това е съвсем друг вид отваряне, това е съвсем друг вид... сега като говорим за връзката с селото. Какво е правил столетия наред нашия народ? Нареденото хоро. Това пеене, това изокване, това изиграване.
Не ти трябва психоаналитик, защото отиваш на хорото, изокваш се, изиграваш се, улеква ти и след това можеш да изкараш още една цяла неделя на полето. Но така или иначе играта е била онова, което играта, хорото, песента, музиката. Музиката са били нещо, което са хранили този народ душевно и физически. И това, което тези българи, с които сега си говоря, вероятно чуват, е точно тази гайда или тази кавал, нещото, което някога е говорило и хранило. Някак това причуване е някакво причуване на някакво друго дълбинно ниво. И може би затова се стига до това, американците го наричат gut feeling, нали, да те жегне, да настръхнеш. Защото нашата музика е наистина един космос. Дядо, много поздрави от Чикаго. Има неща, които са толкова за мен, а и за мнозина, толкова силни. Един пример ще ти дам. Има един прекрасен диск, който е на Сестри Кушливи. Родопска музика. Хармонията е изключителна. И Том Диеринг, който заедно с ръководенето на ансамбъл Радост. И той е един от онези, за които припознаването на балканската и на българската култура като нещо, което е повече от хоби, прави един негов архив на балканска и българска музика. В този архив се намира този запис на Сестри Кушливи. Той ми прави запис на този, защото не може да се намери вече, като подарък. Им казва, тази музика е толкова силна, че аз не мога да я слушам в колата. Един път пуснах тази родопска музика да свири и каза в един момент, както съм на магистралата, трябваше да отбия и да спра. И просто не мога да карам и да слушам. От тайката ми остана. Благодаря. Сложи да му. Но всеки човек, нали, той не е самостоятелен. Той е настъпал на плечи другите, нали? Знаеш ли как разберам аз нещата? Както при него, така и при тебе, така и при мене. При много хора се е случило това нещо. Някой някъде отключва нещо. Ти сега го питаш откъде е тази любов, откъде е тръгнало. Ти тръгнеш да се вършиш назад, нали? Откъде е тръгнало всичко. Откъде е ключа, какво е отключило? Да. Аз така мисля. Някой някъде нещо е допринесъл и е отключил нещо.
Българи въобще, аз не познавам народ, който обича музика повече от българите. Особено по това време. В комунистическа епоха, ако човек има малко пари, все пак няма какво да харча. Те харчаха на музиканта и на моебет, на сватбите. Сватбите бяха много големи и като минемем 2-3 дена. И като музикант ти трябва да свириш, няма да сънуваш много, няма да спиш. Трябва да свириш и много хубаво да свириш, защото те, които ти поръчаха, дадоха ти големи пари. Големи пари да свириш, хубаво да свириш. И също един път Асен Диомандиев, той измисля нещо уникално, много щуро, че да има ансамбъл само от жени. Така. Обаче няма жена, която свири на кавал. Значи той ми застави да се бръсна. Той ми облече в женска насия и ние свирихме няколко пъти квинтет от жени. Никой не усети, че аз съм мъж. Какво би направил, ако отидеш в България? Какво викаш? Какво би направил, като отидеш в България? Но първа моята спирка трябва да е Пловдивско, но Пловдив въобще, Камено, Хасково. Имам много приятели, колеги. Вече не съм ги виждал 40 години. Party control was absolutely suffocating. When I went to church, I had to get on the train, go all the way up to Pazarjik, and then go further on to a village where there would be a church, because if I went to a church in Plovdiv, some Chenge would see me and they might throw me out of the conservatory. One time I was arrested in Burgasko. There had been a murder, and I had a Bulgarian passport that wrote my name, Alexander Iliev Epler. Значит, народност, руснак, гражданство, САЩ. Okay, so militiamen, these are like old, in those days, a lot of them were old shepherds who could barely read. So they'd get through my name with difficulty, and then they'd say, народност, руснак, заповядайте. But for some reason in Burgas, they went down гражданство САЩ, and they immediately arrested me, and they said, we got a spy from Nixon. And I phoned I finally, after many days, got in contact with the U.S. Embassy, and they looked on me as an enemy because at the time I was the only foreigner, Westerner in all of Bulgaria, living like a Bulgarian, studying, certainly the only American. And they famously quoted, they said, you're there under your own auspices, and hung up on me. Anyhow, they finally let me go, but it was a lot of alabala, I should tell you. Сашо, освен като духач, като кавалджия, се интересуваше и от направата на кавалите, от майстори, които работят кавали. И така беше, като отиде в София, ми казваше как при този майстор ходил, при онзи майстор, и освен така хубавите музиканти, които е посещавал, изтъкнати такива, той се интересуваше от направата на кавалите, от какво дърво, как се работят, на какви тънкости има в този занаят. И бяха го насочили мои колеги да отиде в Камено-Бургаско при бай Слави. Здравейте, казвам се Стоян Иванов. Аз съм четвърто поколение майстор, който работи в тази работилница. И това до мен е Георги Иванов. Това ще е петия майстор, надявам се. Занаята за изработките на гайди и кавали при нас започва още като дете обучението. Минимум е 6-7 годишна възраст и продължава до смъртта на действащия майстор. До тогава той се счита за калфа.
или помощник в работилницата. В нашата работилница винаги е имало само един майстор. И никога повече. Както казваше дядо, аз съм ги слушал как си говорят с баща ми, преди да изберат майстор за обучение. Те казват, нали, трябва да го влечем за занаята, нали, той сам ще го избере. Трябва сам да реши да изработва инструменти. Трябва да има огромно желание и чак тогава решават, че е необходимо да се обучи нов майстор. So this is where I got idea fix about drenchita, the Bulgarian dogwood called the cornelian cherry. This is a material that was used for making kavals and gaidas, and was even then difficult to get. Baislavi would get consignments from gypsies who'd bring them in big, gulimi chavari. And I remember the smell of his workshop. It smelled of dust from Drian, which is very specific. To this day, I really love this smell. Винаги се е предал от баща на син, с много редки изключения, решения на самия майстор за някакво основно обучение на даден човек. Трябва да му е направил огромно впечатление, самия човек, характера, трябва да има необходимата доброта в душата си. И като изключение от това може да се каже за Александър Еплер, той има основно познание за изработката на кавали. Това го е направил Байслави. Не знам каква му е била идеята или причината, но явно му е направил много голямо впечатление този човек, за да получи такъв подарък от голям майстор. I appreciated Kamenov very much. In fact, in Bulgaria in general, I have to admit that this is the one country, more than Russia or America, that I felt completely at home. God knows why. And the Bulgarian people were astonishingly accepting and without complexes. They offered you real friendship and very sympathetic people. It's made a lifelong impression on me. This is one reason I want to try and give back this modest, some of this knowledge I may have acquired in these past several years. И това мога да го потвърдя, че това е единствения извън рода, който е получил основни познания. Не казвам пълни, нито майсторски, но основни познания от голям майстор за изработка на кавали. Това е Александър Еплер. Само забележи какво му е отношението към инструмента. И този инструмент е направен 1900, тук си пише, 1981 година. И със серия номер 0001. Това е отношение. Погледни. Как е надписан. После ще го покажеш отблизко, да се види филигранното надписане. Ще речеш, че звука на инструмента зависи от това. Куфара с данните на майстора Шомпола. Самия Шомпол как е изработен и как е надписан. Това не е просто плюнко-барсач, а това е ювелирно изпълнение. Специално ме е помолил. Васко, ето, нали, този кавал вече е твой, обаче много те моля, нека надписа винаги да сочи нагоре, когато го прибираш. Гледа си инструментите като негови собствени деца. Това нещо казва се полица или работна масечка. Дядо му казваше полица. От тук е взел този инструмента, когато му е бил направен. Седял е тук на това място. Това е полицата на Байслави. И тя се пази като реквизит на майстора. Но тези кавал беше направен за мен отдавна, 1971 година, от великия майстор Слави Иванов. Направен от Дрян, Калай и Рок. И по това време се нарече на такъв кавал сватбарски кавал. Аз съм свирил повече от 70 или 80 сватби, като минимум. В Тракия, долна Тракия, но Пловдивско и надолу.
И аз буквално седях при Байслави по това, но когато е изработил, направил този инструмент. Всеки майстор има нещо написано предния. Това като завещание, къде предният майстор не е постигнал съвършенство. Тук има архиви 76-та година, нали? Само отварям и затварям. Така. Ето. И започва всичко да се написва. Къде какво се прави. Това е на баща ми. Значи всеки написване е така, само ученика да разбере смисъла на изработката. Всеки, който го вземе, няма да разбере за изобщо нищо. То е написано конкретно от учителя към ученика. Само ученика може да разбере какво е написано. Включително понякога има груби грешки написани. Сам да разбереш, че си достигнал нивото да ползваш това нещо. Нарочно е написано така. Това е от баща ми към мен. Няма разгръщам, само ще ви покажа. Това е от баща ми към мен. Специално. И един ден аз като надявам се да остарея, аз ще напиша. Специално за ученика си. Всеки го прави. В момента, който разбере, че вече може да е здрав, да е жив, в момента, който той каже, че няма повече да изработва инструменти, той пише това нещо за ученика си и той го получава, като се отиде. Инструмента се прави за човек, а не просто за инструмента, нещо да свири. Инструмента се прави за човека. Тя трябва да бъде като обувка на човек. Инструментът е изработен за конкретен човек. Тогава той постига всичко, което може да изсвири като музикант, като майстор, той му позволява да израсне още повече. И затова, може би, дядо е бил известен с това, че инструменти са правени точно за хората. За определен човек се прави определен инструмент, за да може да надрасне себе си. Той му позволява да се развива. Искам да кажа, че тук има много стари неща. Някои са, може би, около 200 години. Включително половината от инструментите са над 70, 80, 100 години. Много стари неща има. Много ценни. Включително мерките на всичките майстори са тук. На тримата майстори това са мерките до сега, които са работили. Гайди, кавали, ручева, пескуни. Но има нещо по-важно от това. И сега ще ви го покажа. Това е най-важното. Това е иконата на Света Богородица, която е на дядо. Но тя е много стара. Тя е като наша пазителка и закръвница. Това е всичко. Това е най-важното в православието. Света Богородица. I would be in his living room and he would tell the pitch of the fly flying around. Buzzing around. I believe it was me. That's funny.
he used to compose for Hollywood movies at one point Yes. in Los Angeles. Oh, Yes. I did not know that. There is a lot that we don't know, and I'm sure that after this movie comes out, a lot more that we're just going to keep finding out and finding out and Yeah. finding out. Right. We'll have a special edition and add those stories. Right. That's the kind of person he was. Multi-layered, Oh, yeah. multifaceted, One full day, of surprises. Yes, full of surprises. One day he called me and said, "Bogdan, do you want to come with me? I'm going up north in Skagit Valley to deliver a lecture on berries." I'm introducing Alexander Epler to you. He's going to talk to us tonight about currants. Currants, gooseberries, and their hybrids, cultivars, and their uses. And he has brought a friend who's going to tape him, videotape him. So just so you know. There he is. If you can coddle them, in other words, pour yourself a bunch of water. You either use rainwater or take your city water, just let it sit overnight so it degasses. You'll do your gooseberries a big favor. The history of these plants is very interesting. I mean, they all grow up in sort of swampy, damp areas in the forest. And a few hundred years ago, they were all small, fairly tasteless, and gathered with great effort. The English over the past 250, 300 years, the aristocrats got into competitions who could grow the biggest gooseberry. And after they started getting terribly big gooseberries, then they started to think, how could we make this taste better? So now in England and much of Europe, there's large, very large fruited. They're like 25, 30 millimeters, over an inch. Sweet. You can eat them raw. They're delicious. In Roman times, this is probably not a selling point, but it was considered a very strong laxative if you ate a lot of them. I have a dog who eats most of my gooseberry crop, and I've never noticed that effect in him. But and I said a lecture on berries. Yes, there is a bunch of farmers that have invited me to deliver the lecture because years ago I wrote a book on berries and how to take care of different berries. Oh my God. Well, he was a farmer. He was growing grapes and elderberries and, of course, cornelian cherries. He had 2 farms. He owned 2 farms in Oregon. Wow. I did not know that. And maybe a year before he died, he told me that he had sold one of them, and the person who bought it completely ran it into the ground. Oh, that's too bad. So all of those berries that he'd cultivated, that he'd brought back from Bulgaria and cultivated in Oregon, destroyed. They're just gone. That's too bad. That's sad. potash, they love potash. This will encourage in gooseberries a very strong growth, hard green growth. In other words, it'll help them fight off any fungal diseases, but never give them nitrogen, because they'll just be like sailors on shore leave. They'll get drunk on the nitrogen. You're going to get a lot of salad greens, and good luck with the fruit. Много ми е жалко, че нямам маврут. Грозди маврут. The other one, he sold to the farmer who had been working the place for $1. Oh. But it's because he knew he's taking care of it. He was taking care of it. His whole family, he was raising his family there. His family was helping him, and he knew that this would be the best use of this farm is to give it to somebody that knows how to farm it. They take care of it. Yeah. And they keep cultivating it. And the guy did, of course. Good. He was certainly grateful and continues to raise his family and raise berries. Даст Бог, следващата година ще варя ракия. I mean, I know that's connected to the army, so you don't have to speak to that, but how did you learn your craft there? I mean, God, isn't it strange that the army, instead of muzikant, they wrote Maistor. And that's how I learned what a strug was.
Сашо, разкажи за армията, може да не го използвам. Няма да го използвам докато не умреш, обаче разкажи сега. Той да пита Васко вече няколко пъти. Значит, много ти моля не използвай това, защото това е против американски закон. Как влезе в казармата? Повиквателно ли получи? Бяха много такива грешки. Значит, моята специалност, те неправилно писаха не музикант, а майстор. И друго нещо, адресна ми регистрация беше от гара Белово за Жишко. Значит, селяк. Да. Селяк, просто селяк. Значит, и да взимат трудовак. Това беше, значи, в моята характеристика написано, що моите родители враги народа и затова штрафбат. Ну, такъв... Штрафни, наказателен народ. Да. И там беше супер загубно. Само едни цигани, религиозни фанатици, но баптисти, еговци. Беше много тежко, обаче наши офицери бяха много справедливи, много добри. Боже. Да, но знаеш, по американски закон, благодаря това, че отслужи казарма, ще ми лиши гражданство и 20 години в затвор. А в казармата свириш ли с някой? Не, аз знаеш, казарма беше много сложно. Бяха гагаузы, слава Богу, бяха гагаузы, който много обича народна музика. Те разбраха, че съм кавалджия и когато те бачка като кадржани, ми поръчаха да свири кавал. Това е просто за мен наслаждение, да свири на кавал и да не прави каторжански труд. Гагаузите, те ми спасаха казарма. Те бяха вярващи. Имаш кавал с тебе или с такова? Имах. Обаче това също беше опасничко, защото има ченгета, има офицери, има... Нали, власти са много капризни. Айде, какво е това? Игрушка твоята. И ще вземат и в кенефа ще турят и това е. Бяха и жестоки хора. Знаеш, ние имахме един капитан. До него имахме един златен капитан. Той гледа така готвари да не крадат толкова, по-малко да крадат ядене и да имаме, хем солдатски чай, обаче чай. Те бяха като наши племянници. Обаче идва от центъра нови капитан. Той беше много мъничък, като маймун и има червена коса. Маймун, Нали, това е просто нещо страшно. So here is what's happening. I went to Alexander's workshop. He was not there. I talked to the other person, James, that works in the workshop, and who told me that Alexander had a very bad gangrene in his leg. Even saying, I wonder if they're gonna cut off his leg. I went to try to find him, looking for his car. There is his dog in the car. Имах инфаркт, инсулт, грип, гангрена, много болести. Без перерив. Знам, да. What? Там какво става? Записвам звук. Но ти просто так Аз те махал. записвам. Взимам хубав звук. No, I'm just here to harass Sasho. Той много иска да свирим аз с кавала, т.е. цимбала, или той на пиано. Пусто остава време. Значи може заради този проект да вземем с Сашо да направим нещо и с цимбала да ти свирим. Да видиш какъв цимбалист. Ама той много иска. Знаеш колко пъти ми дай сега Васко, тук има едно пиано да почне. И колко пъти тръгне да свирим и той на пианото ще седне
И дойде с това татанаска там, чистачката и вика, айде, напускате, нали? Защото трябва да метем. И седно става да седне той на пианото. Да си кажем истината, тук в Америка как да направиш музикален бизнес? Музикален бизнес тук като бизнес истински се прави като с общо взето в момента да направиш хит е да отречеш всичките си музикални познания и музикални предпочитания. Ако си мислят хората, че само в България музикантите, за да изкарват пари, са принудени да свирят музика, която на тях не им харесва, не е така. Виждаш какво е положението. Така че с нашата музика много съм далеч от мисълта, че може да се изкарват кой знае какви пари. Има възможност, има места, където има повече българи, има добри музиканти, свирят, но всеки има някаква друга работа и Сашо ми е като някакъв лъч светлина. Сега е много сложно време. Много ми е жалко, че не запознахме преди 2 или 3 години. Но просто преди това, че седях в болницата месец-два и правиха операцията и така нататък. Просто има много неприятности, много But sometimes I wonder if he just was so sad. His wife's picture was always in his living room. And so was the copy of the headstone with both of their names on it. Was always in his living room. And at one point he talked to me about he wished that he could remarry. And I was thinking, no one's going to marry you with her picture sitting there. But I never said it out loud to him. I'm sure he was aware of that, but just She died, I believe they were together for only 4 years.
and she died of brain tumor. Right. And what I found out is that he actually would sneak into the cemetery at night to work on engraving her tomb. Wow. Oh, really? Can you imagine that? Oh, man. Because it was forbidden to do that, so he would sneak at night. I imagine Alexander with a headlamp going in there. Oh, I didn't Why know not? that He's story. a determined person. Yes. I can imagine him doing it. I can. Well, you know that first big heart event, multiple bypass surgery, he recovered so quickly that he shocked his doctors. Do you remember that? Yes. And it reminds me of what you shared earlier, that when he was at, what age, 6 or 9, and his teacher told him, you won't be musical, and he said, oh no, I'm going to prove you wrong. He did it again. And you know, he made it through. He wasn't expecting to make it through, but I remember we both were like, you can't leave us, Alexander. Our work We're is not done yet. We have a lot of work to do. We have so much to do. You can't. Yeah. Can't do this. And the movie wasn't even happening then, so now because of him, this movie is happening. I mean, had he not made it through, Yeah. this movie would not happen. It wouldn't have. Oh, that's right. In my experience, he never complained. No. That's what you say. Yeah. Very stoic. Very stoic, and I learned from him how to live with dignity when you're in pain. Yeah. И Сашо, като се случи тази операция, какво ти минава през ума, нали? Как? Аз направо ти се удивявам, как отиваш там, как се справяш с всички тези състояния на... Да, даст Бог така. Просто не е леко, разбира се. Ма не, аз питам ти как се справяш, как успяваш да намериш сила, къде намираш сила? Но да знаеш, когато съм как се вика, ну, пастели, ну, по-български, ну, кравати. В легло. Легло. Когато си в легло в палата, аз просто непрекъсно моля. И аз моля особено много за покойниците. Мисля, че покойници, те много така ми обичат и помагат. Както жена ти, тя е покойница. Да. Не само жена ми. Имам вече наизуст огромен списък покойници. Един ден и ние ставаме покойници. Ну, рано или скоро, да. Това е неизбежно. Аз имах един духовен наставник, отец Константин Тевецки. Той много обичаше покойниците, той непрекъснато моли за тях. От своето детство също много съм обичал покойниците. Бях на много опела, панихиди и така нататък. Какво става, като се молим за нашите врагове? Това е въобще длъжност. Не е леко човек да моли за човек, който го не обича, който пако си прави. Обаче много е полезно, много е така... Не е пуста работа. И това тебе как те кара да се чувстваш? Се молиш за покойниците, за враговете? Но, разбира се, не само за враговете, обаче за живи хора, които са моите благодетели, които ме обичат. Това винаги получавам такова с много такова добро състояние. И да знаеш, искрено така, истинско да молиш Бога, това е труд, това не е леко. And then the second half of the dream you were dead, or in the first, or?
I can't remember. I just remember that was part of the dream that, you know, I wasn't sure that you were even able to finish your documentary before I died. But I seem to understand that the documentary was helpful to you. It wasn't a waste of your time. Yeah, but you said in the dream you die next year, which means that we won't finish the documentary. Well, theoretically, yes. All I know is that I was a dead man, and that my friends and enemies came, and that a lot of Americans didn't come who knew me because they're just scared of death, and I thought that was sort of disgraceful. Because I've, you know, helped a lot of people, but they couldn't get it together to go to the funeral, and that the undertakers had left put my glasses on, which I thought was ridiculous. That's why I went up to Father Alexei today and I say, if you mind burying me, and they put glasses on me, please remove them. At the funeral, there were a lot of people that I talked to, and they'd say, "Oh, I just saw him a couple weeks ago." And I began to realize that he talked to a lot of his friends in those last months and spent time with them. So he was preparing. He was preparing. That was his way of saying goodbye to these people and letting them know how much he appreciated their friendship. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, Ісусом погребе живота дав. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, Ісусом погребе живота дав. Христос воскресе із мертвих, смертью смерть поправ, Ісусом погребе живот даровав. Воскресение Христово видим же, поклониться святому Господу Иисусу, единому безгрешному, кресту Твоему поклоняемся мы все, и святое воскресение Твоего славим. Няма да умираш. Това е желязно яйце. Желязно яйце. Да. За напускането му на България съм чувал легенди, нали, че едва ли не завършил музикалната академия в Пловдив, тогава Висш музикално-педагогически институт, но са го разбрали нашите приятели комунистите, нали, са разбрали, че той всъщност не е руски гражданин, както те си мислили, а е американски гражданин. И не са му разрешили да се дипломира, защото е вражески елемент. We finally met up with Alex, and he was very nervous. We
he was feeling a lot of pressure from the government to represent Bulgaria in the best light. His passport had been confiscated by the government, and he was feeling rather panicky about where things were going and what he was doing. He felt he was being, he was practically a captive. We went with him to, he wanted for us to go and meet some musician friends of his that were somewhere to the east of Sofia, maybe 2 or 3 hours away. But even when we drove past a traffic cop, he got very upset and said, "Watch out, the police are after me." And along the road we went past a military base, and Alex was in a total panic. "We've got to get out of here. We've got to get out of here. They're going to arrest us." So after we returned to Sofia, my husband and I told him, "You really need to get away from here." His mental state was, he was very paranoid. So when he said, I can't, I don't have a passport. They took my passport. How can I get away? And we said, well, maybe you can go to the American Embassy. Then we returned to my husband's village and didn't hear any more from Alex at that time until we got back here to the Seattle area and found out that Alex was back here. He had crossed the border illegally into Greece and gone to the American Embassy there, and thrown himself out on their mercy in order to get a new passport and be able to come back home. Ти завърши ли музикалната академия? Защо? Първата година. Защото моята майка ме извикла обратно в Щатите и тя много боледува. Тя беше много болна и няма начин, трябва да връща. Добре, а ти колко време работи, колко време беше в музикалната академия? 2 години. 2 години. Ай, се върна и заради майка, след това що не се върна да се... Но просто, знаеш, защото имах много такова сложно отношение к държава. You know, if you're looking at look at the tragedy of Bulgaria, all these talented young people, and they have to go to foreign countries because nothing's going on in Bulgaria. What's good about that? My wish, of course, is that Bulgaria find people to repopulate the village. Bulgaria is a village country in principle, an agrarian country. And if the Bulgarian village rises again, so too will Bulgaria. But you know, I can't blame Bulgarians that say, okay, you first. You know, there's theory, then there's practice. Той продължава да си живее с мисълта. Как ще се върне в България, пък как ще отиде в планината, ще намери някой овчар и двамата ще се свират на кавали. Не се, че това звучи леко... леко фентази. Надали в България има още някъде овчери с кавали, дето да стоите да чакат наш Сашо да отиде да посвири малко с тях. Да върнем вярата в нашите 7-8. Това е всъщност един апел да открием или да преоткрием неща, които тази култура може да ни каже, това, което тази култура може да даде на света.
Нали, това е много далеч от Булгар, нали, много далеч. Но просто така едно достойно заявяване. Почти комично, обаче пък е толкова мило това, което този човек живее с тези си мисли. Много го обичам. Аз затова казах, че един от най-странните, още в началото казах, че един от най-странните чешити. Чешит с такова излъчване дворянско, някакси. Той е много фин човек. Представяш си как някакъв болярин, който живее извън страната и се връща и да свири с овчарите, с кавалите просто. God didn't promise us an easy life, and I'm so much luckier than so many other people I know. I mean, I know so many people that have much more difficult lives than I do. There will always be people who have better circumstances and worse circumstances. Слава Богу, ще сме живи. Нали, това е най-важно, че сме живи. За друго ще си го купим. Хайде, лека наш братчета. Всичко е добро. Я кажи нещо сега. Старо и ново поколение. Старо и ново поколение. С кавал, който е... Това е като карикатура. С кавал, изработен преди почти 40 години. Обаче, да знаеш, няма човек... I stand on the shoulders of Baislav Ivanov. Baislav, he was on somebody else's shoulders. Да. Как се казва по-български? Стоя на раменете на Байслави, а Байслави е стоял на раменете на някой друг. Да, разбира се. Значи всички сме взаимно свързани. Свързани сме. Това е като рай, нали? Абсолютно не. Тази градина. Тази градина, Сашо, е повече от рай. Градината на Бай Сашо. Градината на Бай Сашо. Бай Сашо. Нали виж колко хубаво звучи Бай Сашо. Да, звучи. Но знаеш, за славянин, за руснака, Бай, това е нещо много ласково, уважително, как много дедушка или знаеш, много така. От сега нататък само Бай Сашо ще ти казвам. Предаваш кавала.